И така, поглеждаме към реформата в образованието. Твоя ден продължава заедно с нашите гости, академик Лъчезар Трайков, ректор на Медицинския университет и заместник министърът на образованието, професор Генка Петрова. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Добре дошли. Заверили. Ще си позволя, госпожо Петрова, да ви пренебрегна за секунда като дама и да дам думата първо на академик Трайков, за да науча къде се породи напрежението покрай образователната реформа. Говорим за едни 20 милиона лева и за евентуално сливане, окрупняване на висшите учебни заведения по идея на академик Николай Денков, министър на образованието. Да. Благодаря за тази покана. Хубаво, че ни каните двамата. Ние сме от един университет. Много беше важно това, да. И сме добър символ, може би, на това как са вървели до сега и как е хубаво да вървят за напред отношенията. Сега, така или иначе, верно е, че се създаде усещането и не само усещане, известно да го наречем напрежение. Нещо, което не бива да се случва. По принцип, винаги ректорите, съвета на ректорите е бил както партньор, така и коректив до някъде на отношенията или на идеите, или на политиките на Министерство на образованието. Тези неща ние сме академични хора. И аз и академик Денков се познаваме, знаете, че и двамата сме членове на Българска академия на науките. Така или иначе, ние сме свикнали в диалог да решаваме всичко. А сега диалог няма ли? Създаде се едно леко усещане за в началото, за изтъняване на диалога, така да го кажем. Никога не се е късал, имаше много силни приказки, но изтъняване, да го наречем направо. В този ред на мисли, и то именно по повод така големия бум беше с тези 20 милиона, защото така бяха обвързани с желанието на министър. Да, има условия. Нещо, което не бива да го кажем се какво е условието. Ами да, кажете го. Имате ли? Да. Условието е да бъдат обвързани тези пари, да бъдат обвързани с въвеждането на промени в системата за атестация и в критериите за израстване на университетските кадри. Накратко, какъв е проблема? Проблемът е, че тия 20 милиона са си за повишение на заплатите и това нещо, поред нас, поред университетите, би трябвало да се дадат без условие. Добре. Те са нещо, което е необходимост, нещо, което е задължителност и оттам наследно обвързването с едни такива условия или казано по друг начин. Промените в системите за атестации и така нататък, да не го повтаряме, тя е замислена реформа от Министерство на образованието. Нещо, което така или иначе можеше да върви и продължава и в момента да върви като дискусия помежду ни, но вече малко... Изострено и с напрежение. Изострено. Добре. Заради тази идея Петрова. С 20 милиона. Даваме думата на професор Петрова като представител на Министерство на образованието в качеството си на заместник министър. Какъв е вашия отговор? Защо трябваше да се изтъни, цитирам академик Трайков, за това диалога да изглежда по този начин? Изтънен, липсващ, вероятно, не, липсващ, моменти. Не, липсващ, не. Но добре, изтънен. И защо тези 20 милиона, които трябва да бъдат предназначени за повишаване на заплатите, да се дават с условие? Защото това е решението на Народното събрание. Съжалявам, че трябва да разграничим нещата, но Народното събрание чрез приемането на закона за държавния бюджет възложи и дори задължи Министерство на образованието, като ни постави един много кратък срок, тъй като февруари месец беше прият бюджет закона, до края на април ние да подготвим методика, критерии и правила, по които трябва да бъдат разпределени тези 20 милиона. Министерството предложи методика, която се отнасяше до атестирането и оценката на качеството, защото това е политиката на МОН, да се повиши качеството тук, в обучението, да, и научната ще работа. Ще се възползвам от това, че сте се подготвили и вероятно знаете, защото аз не съм го проверила. Това не ми хрумна да го направя. Това предложение, което е гласувано от Народното събрание, кой е вносителя? Вносители са народните представители. Ама от коя парламентарна група, защото това е много важно, тъй като академик Денков си от квотата на мандато носителите от продължаване промяната. Не мога да бъда точна в момента. Колеги, моля ви само, ако имате възможност да проверите тази информация, кой е вносителят на това предложение за тези 20 милиона в закона за бюджета? Мисля, че там попада, нали? Параграф 17 на преходните и заключителни разпоредби на закона за бюджета. Сегашното предложение за промяната, то е логично.
Министерството на образованието го подкрепи, защото действително тези средства, които са ориентирани, имам предвид, към повишаване на качеството на обучение, добре, не бива да се обвързват с бюджетното увеличение на работните заплати. Но така или иначе, те трябва да бъдат разпределени между университетите по някакви правила. В случая на вас Народното събрание ви нарежда, дайте ни правила, методика и критерии. Да. Академик Трайков. Само за миг да допълня. Ето това, да. Благодаря пак, че връщате при мен на думата. Точно тук е момента. В началото какво разбираме ние? Че Народното събрание възлага на министра на образованието и че министра на образованието приема тази задача. Значи в един момент, ако ще приемеше тази задача, беше редно от самото начало и се ангажира този човек, естествено, член на това правителство и тръгва в тази посока да отговори на исканията на парламента, който в момента е в събранието. Той няма избор. Да, ясно. Разбираме го това. Да. Но въпросът е, че тръгва в един момент да го прави сам, приема сроковете, приема задачата. Пак да кажа. Добре. Добре, айде, не съм съгласна. Добре, защото не той направил сам. Добре, не съвсем значи, сам. Имаше работна група, която включваше над 25 души, представители на всички академични институции и области на висшето образование. Mm-hmm. Никога министерството не е работило само, включително и с, разбира се, професор Герджиков, до сегашния председател на съвета на ректорите, но това няма значение. Сега, аз открих, само да го кажа и за нашите зрители, тъй като поисках тази информация от колегите, но я намирам в медия по бюджетната комисия в парламента одобри допълнителни 20 милиона лева за повишаване на заплатите на преподавателите в държавните университети. Това е станало при гласуване на второ четене на бюджета за тази година по предложение на професор Румен Гечев от БСП, като окончателното решение съответно е взето от пленарната зала. Има тук обаче за мен един въпрос, дали предложението изглеждало по същия начин обвързано с условия, но ще се задълбочим в тази тема през следващите дни. Въпросът е със сигурност, министърът на образованието, академик Денков, е имал възможността, предполагам, като министър на образованието, да изкоментира, да даде препоръки. Дали това е разумно или не? Вероятно е участвал в заседанията със сигурност и със сигурност е казал своето мнение. Опитвам се да разбера дали е оправдано това напрежение да бъде насочено към Министерството на образованието или, както казвате вие, към парламента. Не, аз не искам никого да обвинявам. Факт е, че заплатите трябва да се повишат. И това е факт. Факт е, че трябва да се повиши и качеството и на преподавателската и на научно-изследователската дейност. Министерството на образованието прави много дейности в момента, които не се знаят от обществото, за да помогне на университетите. Например, ние приехме една национална научна програма за стимулиране на публикациите в висококачествени списания, които са с отворен достъп и обикновено за тях научните колективи заплащат. Университетите нямат друг начин да повишат, да платят тези средства, освен чрез научни проекти или чрез национални научни програми. Така че ние работим в отношение на качеството. Създадохме също така, както знаете, изследователските университети. С тях вече сме почти готови. Работим непрекъснато заедно. Обаче се стимулира заплащане по публикациите. Имам един обаче много кратък и конкретен въпрос. То е, достойно ли е заплащането, професор Петрова, на преподавателите във висшите учебни заведения? Абсолютно глобален, общ въпрос ви поставям, за да добием представа. Заплащането е много различно в отделните университети, което не е правилно. Например, част от университетите имат едно достойно заплащане, мога да го конкретика, кажа спокойно. Да. Дайте конкретика. Нека Хрими Трайков да изясни този въпрос. Да, има университети, в които е много ниско заплащането и то е и ниско. Именно заради това, защото начинът на финансиране на висшите училища се основава на методика, разработена от предишното правителство, която включва коефициенти за качество според рейтинговата система и много други показатели. И по-слабите висши училища, просто няма, които нямат достатъчно средства. Дайте конкретно, само, само нещо мъничко да поясна, което ми се струва значение. Значи, казва се така. 20 милиона ще се дадат за повишение на заплатите по нареждане или там по решение на Народното събрание и те ще се дадат при условие, под условие да се промени системата за атестации. Да. Окей. И двете неща се обвързват в едно и на двете неща ние чуваме, до нас стига информацията, че се дава срок 30 април. Разбирате ли? Ако бяха 20 милиона под някаква форма дискусия да има, окей. Ма да кажеш,
система за атестиране и за растеж на кадрите ще се реши да се промени едва ли не в някои области доста, доста чувствително, да не кажа драстично. И това нещо ще се случи за 2 месеца. Знаете ли, университетските системи са в същия момент носител на всичко прогресивно и в същия момент са консервативни системи, при които резките движения не са добре дошли. Трябва нещата да се правят на базата на открит, широк диалог, да се вземат предвид всички становища. Промените е хубаво, никога не сме били. Тя знае, професор Петрова, ние с нея имаме един от най-високите показатели. Това е много хубаво. Така че аз не се притеснявам нито за себе си, нито тя за нея. Но промени трябва да има, може би, в критериите. Но ние предишните промени в оценката, атестирането ги приехме само няма 4 години. Факт е, че един преподавател, моите младите, правят план за техния растеж кариерен. И те си знаят, на мен ми трябва толкова публикации, тук трябва да съм така. И демек, спрямо до сегашните критерии, те са набелязали своите стъпки следващите 3-4 години. Ние искаме, както си направили плана, да им променим разсъжденията, да им променим плана за кариерно развитие в рамките на 2 месеца и да им дадем нови критерии. Това нещо се изявява като сътресение в системата. И това нещо създаде усещането, че видиш ли, системата е изправена пред голямо изпитание. Логично е при такова усещане да настръхнат ректорите и университета. Разбрах ви. 3 минути ни остават до финала на разговора. Нека да изясня 2 неща само. Първо, по отношение на критериите. Тези критерии, които Министерството предлага, те не са нови за учените. Почти няма критерии, който да е сега. Но не са задължителни. Иновирам. Но не са задължителни. Ние ги знаем тези критерии. Те са включени в една по-различна схема от точкуване, количествени показатели сега. Какво имате предвид, че не са задължителни? Има наукометрия. Никой не е против наукометрията. Пак казвам, наукометрията с последните модификации от преди 3 години и половина, 4, е нещо много прилично. Какво е това? Това са точки, които носят различните списания, различните видове, откъде да взимаме, коя да е пътеводната звезда, откъде да се водим и така. Това го имаме и сега. Наукометрията е нещо, което е имал и ние не сме против него. Това е в науката, много има спорове, ама частни бази, да, не знам какво. Окей, това го оставяме. Трябва да има критерии. Сегашните критерии дават резултат. Ние, за да оценим, ще правим ли драстични промени, трябва да видим досегашните. Има ли анализ досегашните? Не дават ли резултат? Да, има анализ. Дори само нашия университет се е качил с 100 места за последната една година с тези критерии, които съществуват. Има анализ. И от нашия университет питат, защо тогава да правим каквото и да било. Или, нека да го направим, но да го надграждаме, да е по-плавно цялата работа. Има анализи, дори в момента и Европейската комисия работи по тези въпроси, да повиши оценките на преподавателите и въобще на академичните кадри. Имаме анализи в Министерство и за сегашното състояние. С академик Трайков той правилно подчерта, ние произхождаме от една област, която традиционно висококачествените публикации са ценени, младите учени са ориентирани към това. Но, за съжаление, старата система създаде и някои погрешни нагласи в по-младите учени, че те не трябва да се стремят към качествени списания и публикации, че трябва да се стремят към определен брой точки, които да сумират, независимо от какъв вид списания се пораждат. Че не е нужно, примерно, да работят, да развиват учебници и други, което не е правилно. Ние се опитваме да кажем 3 неща. Вие трябва да имате наука, трябва да имате наследство в науката, т.е. да създадете нещо след себе си, и така сме групирали вече съществуващите в момента критерии. И трето, трябва обществото да знае какво сте постигнали и да ви припознава. Да иска да работи бизнеса с вас. Връщане назад всъщност има ли за тези 20 милиона с това условие? Има ли как да отпадне това условие? Мисля, че ние за 20 милиона тук се обединихме най-после. Да. И министър Денков каза, че е напълно съгласен с това да не бъдат обвързвани 20 милиона. Правилно говорим така. Да не бъдат обвързани с тази атестация. Това. Оттам насетне той прави второ изречение, както разбирам и от професор Петров. Атестацията, системата да продължи. И тук ние добавяме. Диалог ще има. Трябва да го възстановим такъв какъв си беше. Трябва да сме заедно.
Ние сме академично ниво, мястото не е в парламента да се карат депутатите съгласна заради нашите въпроси. Дано да го постигнете, да върнете диалога. Последен трябва, въпрос имам, трябва от тук нататък да надграждаме тази система малко по-плавно и на базата на широка дискусия. И още нещо иначе искам България да кажа. Явно има нужда от повече университети, отколкото може би може да структурираме сега, само на базата на критерии. Точно това искам да ми е последния въпрос, тъй като много влязохме в 20-те милиона и не остана време за сливането на университетите, тяхното окрупняване по идея на академик Денков. Там на какво мнение сте? Обединението прави силата. Има това е мнението на Министерство на образованието. На има работна група. На работната група беше предоставен един голям материал. Каква е световната практика? Световната практика е разнообразна. И в Америка, и в Европа са провеждани изключително много обединения с най-различни цели, но основната е повишаване на видимостта и научните резултати на тези обединения. Наскоро имахме среща с университета в Алто в Финландия и те, например, казаха, че три принципно различни по профил университета са обединили, които в момента са в топ 300 на света. Този процес е почнал преди 15 години в Европа. Ние просто малко закъсняваме, но както и Министерството каза и го казахме на първата работна среща, първия принцип ще бъде доброволността. Въпроси се борят по отношение на юридическия път, по който това е възможно да се случи. Професор Димитър Димитров, ректорът на УНСС, негово интервю в Off News, между другото, академик Трайков и ваше интервю такова е публикувано по сходните въпроси, които ние ще им... Имате ли опасения и притеснения, макар и в Европа вече да има такъв модел? Значи, така или иначе, юридическата страна на подобно действие, тя тепърва ще бъде обсъждана, защото е различна за различните форми на обединение. Има частни, държавни, малки и така нататък, да не говорим. Да. Значи, вижте, Европа е много хубаво нещо. Аз в Европа бях професор, тук бях главен асистент, когато се върнах от Франция. Така или иначе, ние се движим по пътя на европейското ни развитие и доближаването с техните критерии. Това е неизбежно. Трябва да става плавно. Не бива да се случва в рамките на месец-два и да се случва бързо. Тези обединения, за които говорим, между тях, в някои от тях, сега разбирам обаче, че има резон, едва ли не, има доброволност някаква се е породила. Нека да я чуем. Нека хората да се явят. Ето, съвета на ректорите е едно място, където е много хубаво тия неща да се обсъдат. Да кажат, абе чакай, ние сме тук три университета, наистина мислим, че ако се обединим, ще е по-добре за нас. Yeah. Това е пътя, а не да се водят разговори някакси неофициални. В началото почна така работата. Добре, на 9 юни, между другото, съветът на ректорите ще избере новия си председател, така че оттам нататък очакваме добри новини за обединението между министерството. Достойно съревнование и се надяваме новият председател да работи с министерството. Министерството и обратно, е отворено. И обратното е много важно. Министерството е отворено винаги за всяко сътрудничество. Благодарим. Беше добър гост и досегашния председател ще бъде и следващия. Благодарим ви много. Успешна седмица да имате. Благодарим. Следим темата в развитие, разбира се. Твой ден продължава след кратката рекламна пауза.